Петр и Иоанн отиваха в храма, 9-я час на молитва. И срещнаха един прочак, който проси милостиня, милостиня. Петър и Иоанн отиваха в храма, 9-я час на молитва. И срещнаха един прочак, който проси милостиня, милостиня. Злато и сребро аз нямам, но каквото имам ти давам името на Исус Христос, стани и ходи. Злато и сребро аз нямам, но каквото имам ти давам името на Исус Христос, стани и ходи. И той като стара и поскочил и с радост повървял. И тръгна с тях да хвали Бога Исуса Христа. И той като стара и поскочил и с радост повървял. И тръгна с тях да хвали и Бога Исус Христа. Злато и сребро аз нямам, но каквото имам ти давам в името на Исус Христос, стани и ходи. Амин.